завършил теоретична физика в Букурешкия университет през 1966 година. След това съм защитил дисертация, кандидатска дисертация, която отговаря сега на докторска дисертация по елементарни частици, теория на елементарните частици в Московския държавен университет. В течение на един много дълъг период се занимавам с теоретична физика, работейки в Ядрения институт на БАН, където е била основната ми дейност като научен работник. След това, към края на 90-те години, моите интереси в теоретичната физика изведнъж се преплитат с една специфична област от фундаменталната физика на елементарните частици, която последствие се оказва, че има някои допирни точки с изучаването на духовния свят с срещата на фундаменталната физика. Тоест, оказва се, че има възможности да се доближат двете сфери, които през вековете са били разделени. Това е сферата на религиозното знание и на научното знание. Започват към края на 20 век тясно да се преплитат поради естествени причини, които извират от самия факт на развитието на науката, без да има някакви изкуствени, привнесени отвън или самоцелно внесени идеи, които имат за цел да намесят идеите, свързани с Бога. А идеите за Бога в новата теория, в новите теории, които се разработват в момента в теоретичната физика, са възникнали в резултат на естественият процес на развитието на теоретичната физика. За първи път в историята на науката ние имаме случай на, така да се каже, опипване на битието на Бога с научни средства, докато винаги преди това много велики учени, които са се опитвали да намесват името на Бога в науката, но това са го правили изключително и само просто от религиозни съображения. Тук за първи път в историята на науката намесването на името на Бога е резултат на научни съображения. Аз съм член на Международната академия по информатизация, която има седалище в Ню Йорк, и съм редовен член на Руската академия на науките. Работил съм с много учени в тази област. Последно време работя и живея в Англия, в Лондон. Там съм свързан с една група, която работи към лондонския London School of Economics на английски. Това е групата на професор Редхед, който обединява учени от цяла Европа, а може би от цял свет, които се занимават предимно с философия на физиката и математиката. Написал съм около 20 книги, от които 7 са от известната поредица Физика на Бога, от първи до 7 том, в която са отразени най-нови идеи от така наречената теория на торсионните полета, която в последствие прераства и обхваща вече области от други научни сфери и се превръща в една интегрална или бих казал мултидисциплинарна област,
която обединява идеи от различни области и по този начин се обогатява и трансформира знанието в една много интересна интегрална схема. Като научните разработки имат вече и технологично приложение в много области, като първото приложение, най-голямо и най-добре разработено е така наречената торсионна технология за получаване на топлина. Тази технология вече е доста усъвършенствана, достигнало е до равнище да се получава топлинна енергия многократно по-ниска себестойност от традиционните методи за получаване на топлина. Въпреки че тази технология не е получила широко разпространение, тя се подбива постепенно път, тъй като е новост, която много хора не могат да разберат, значението на която много хора не могат да разберат. Но ниската себестойност е един факт, който е установен от различни реномирани лаборатории по света и наши национални лаборатории тук в България. Качествата на тази технология са изпитани в тази област. Правят се опити за приложение и то с променлив успех в различни области, включително и в хранителната промишленост. В последно време дори мога да спомена, има конкретни приложения в лечението на хора с различни заболявания, хронични, тежки заболявания. Има приложение в битовата техника, например, напоследък получиха популярност така наречените waterbed на английски, водни легла, които имат отношение към теория на торсионните полета. Аз след малко може да обясня точно какво се състои това. Друго, което мога да кажа е, че тази теория на торсионните полета, която у нас в България получи широка популярност под названието физика на Бога, достига и в хуманитарните области. Например, преди 2 месеца излезе една книга, която се опитва да изложи тези нови идеи в една от най-хуманитарните области на човешкото знание, а именно историята на религиите, историята на мистицизма, история на езотеризма, херметизма, окултните науки, осмисляйки тези науки и тези сфери от една нова гледна точка. Това осветяване на историята на религиите, на мистицизма, на окултизма и на езотеризма и херметизма ни дава едно сериозно знание, което ни помага да разберем тези вековно развивани в човешката култура научни дисциплини, да разбереме мястото на много популярните науки, като астрологията, като алхимията, да разбереме техните положителни и техните отрицателни страни. Критичният анализ, който се прави в тази книга, е доста доброжелателен, въпреки че не се спестяват критичните бележки и просто негативното се отделя ясно от позитивното и се концентрира вниманието върху положителните страни. Хора, които проявяват интерес към тези дисциплини, биха могли да осмислят от една сериозна, научна, модерна, съвременна гледна точка тези дисциплини, да ги оценят критично и по достоинство, да отделят ценните неща и да се съсредоточат върху тях, избягвайки негативизма, който все пак съществува в системата на тези науки.
Аз бих искал да посоча една типична книга от серията Физика на Бога. Това е, да речем, номер 4. Ето, например, номер 3. Ето и последната, номер 7. И тяхното приложение в една от най-сериозните области на теоретичната физика, която е известна като квантова теория на гравитацията. Това е, може да се каже, и предния фронт на теоретичната физика. Една област, която е все още, по мнението на много физици, в процес на развитие, докато при намесата на новите идеи, идващи по линията на физиката на Бога и на торсионните полета, се получава един своеобразен синтез, който обогатява неимоверно тази теория, тази сложна теория, която представлява синтез на двете най-големи достижения на теоретичната физика. Това са квантовата теория и общата теория на относителността на Айнщайн. По мнението на большинството физици по света, това са двете фундаментални теории, които промениха физиката на 20 век и е просто наложително синтезът. А синтезът е именно квантовата теория на гравитацията, която за много физици е едно предстоящо събитие, докато новите идеи, по мое лично мнение, идеите, които идват по линията на теорията на торсионните полета, разрешават до голяма степен проблема за синтеза на тези теории. Но логическото развитие на тази теория с намесата на новите идеи ни разкрива едно ново широко поле на развитие на научната мисъл. Тук се появява една нова парадигма в науката, ако си послужиме с езика на методолозите на науката, най-вече на известния методолог на науката Кун, който е и автор на това понятие. Това е една нова парадигма, която променя, може би по най-радикален начин, облика на научната мисъл в цялата история на науката до днес. И промяната е именно в този смисъл. Научни съображения просто налагат ние да намесиме хипотезата за съществуването на Бога по определен начин, не изкуствен, не предубеден, вследствие на наши религиозни разбирания и така нататък, а просто самото логическо, вътрешно логическо развитие на науката налага въвеждането на тази хипотеза. Въвеждането на тази хипотеза, по всеобщо мнение, е може би най-радикалната промяна, която е претърпяла науката до сега. На времето Лаплас в разговор с Наполеон е изказал една интересна мисъл за това доколко понятието за Бога може да бъде намесвано в науката. Когато Наполеон, който е бил религиозен човек, запитва Лаплас, прочитайки неговите трудове по астрономия, го запитва: вие тук изобщо не споменавате името на Бога, а щом се занимавате с небесните тела, аз не виждам начин да не намесвате тази идеята за Бога. Тогава отговорът на Лаплас е такъв: сър, в моите научни обяснения аз не се нуждая от такава хипотеза, а именно хипотезата за съществуването на Бога.
Съвременното научно равнище вече ни разкрива една напълно противоположна картина. Ако ние бехме сега на мястото на Лаплас и принудени да отговориме на въпроса на Наполеон, на същия въпрос, отговорът би гласял така. Сър, ние се нуждаеме от такава хипотеза днес. За да обясниме много неща, вече в научната фактология и да намесиме тази хипотеза по начин, наукообразен начин, адекватен начин, по такъв начин, по който и да се получи една съвършено нова форма на научното знание. В това се състои и новата революция на науката и значението на новата парадигма, която се намесва все по-силно и започва да влияе на много хора, заели сериозни научни позиции, но идеята е толкова радикална, вие знаете много добре, всички нови идеи си пробиват много трудно път, а най-радикалната идея може би ще си проби и най-трудно път за всеобщо признание. Това е моето мнение. Не. Може да изляза за химикалчето. Чакай, може да имам 2 лева да ти дам. 1 лев имаш? Не, моля ти се. Аха, добре, чакай. Така, само него как писва. Не, без мене. Не, без мене, по-добре. Така може като в кой вестник ще го пишете? Виж какво той ще бъде тук целия септември. Чака, да. Можем да му организираме една лекция тук в това. И това обаче аз сега в неделя заминавам малко за 10 дена. Благодаря ти, Божидаре.